Здравейте, скъпи приятели, с поредната порция въпроси от нашата електронна поща. Никола Николов пита, могат ли Рено да направят кола за сезон 2020 година, която да е по-добра от тази на Макларен? Много, как да кажа, труден за отговор въпрос. Има много предпоставки за това Рено да направи поне по-добър автомобил от този, който имаше през миналата година. Неведнъж специално говорихме за персоналните трансформации, които бяха направени в отбора на Рено, за допълнителните инвестиции, които компанията направи в екипа. Честно казано, аз си мисля, че ролята на някой от привлечените нови хора, като Крис Дайер, като Пат Фрай, които са наистина с огромен опит в Формула 1, резултат от тяхната работа няма да се види веднага. Да видим каква ще бъде конструкцията на колата, да видим по какъв начин ще бъде направена стъпка напред в изграждането на задвижващата система и дали ще могат да намерят по-верния път на развитие в сравнение с това, което ще направят колегите им в Макларен. Двата автомобила и тази година ще бъдат с една и съща задвижваща система, но аз си мисля, че Рено след така доста трудната 2019 година вече би трябвало да имат един отбор, който работи по-добре. Всички тези към 450 души, които бяха назначени в последните години да са намерили по-точно мястото си в структурата и резултата да бъде по-добър. Още повече, че сега разполагат и с наистина двама изключително бързи, много добри пилоти, като Дани Рикьярдо и Естебан Окон. Самата вътрешна динамика между тях също трябва да дръпне малко отбора напред. Дали всичко това ще бъде достатъчно, за да бъде победен Макларен? Трудно ми е да предвидя. Макларен като структура също е в един етап на развитие, ранен етап на развитие, бих казал, на цялата структура, защото в крайна сметка и Джеймс Ки и Андреас Зайдъл са съвсем отскоро в отбора, реално през миналата година са на своите нови позиции и резултатът от тяхната работа също трябва да се прояви в някакъв така сравнително близък период от време. Така че много ми е трудно да кажа дали Рено ще направят по-добрата кола или Макларен през 2020 година. Нека да започне първенството, нека да видим кой как е отстранил дефектите си от миналата година. Макларен в определен тип завой, Рено в друг тип завой, както казваше Сайнц. Ако от двете коли направим една, тя ще бъде на нивото на Red Bull, нали? Просто тя ще е изключително добра. И съм любопитен по какъв начин са компенсирали едните и другите слабостите, които имаха през миналия шампионат. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.